Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І нині і присно, і во веки веков. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, учиться в Твоєму раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І нині і присно, і во веки веков. Амінь. Отче на землі хліб наш насущний даш нам днес, і устави нам долги наші. На, ложи! Изключително всевладаен човек. Аз преди малко казах, до такава степен всевладаен с безряден. Човек, на който винаги можеш да разчиташ, абсолютно винаги може да разчиташ, че никога няма да ти изстави в беда и винаги ще помогне в някаква трудност. Аз Преслав още от първия момент, в който започнахме заедно работа, станахме много близки. В армията трябва да имаш близък човек, на който мога да разчиташ. Той беше един от тези, с които бих тръгнал навсякъде и знаех, че ще се върна, защото имам човек, който да ми помага. В личен план станахме много близки приятели. Загубата на семейни приятели също, загубата ми беше изключително тежка за всички. Мога само да кажа, че е изключително професионалист. Наре! И така спомните избледняват, но някои остават до отделни картини вече, защото са толкова време. Горещо, прах, шум, такива неща. Чувства, първични картини от самия инцидент. Всичко става много бързо, става за секунди. И изведнъж всичко е свършило. Много бързо свършва, обаче човек си е отишъл, така че... За Преслав какво може да ни разкажете? Като какъв го познавахте? Ами ние бяхме колеги и все още колеги. И честен и отговорен човек, който държи на думата си. Спира внимателно, защото това не е работа, от която ще забогатееш или въобще не е работа. Това е служба. Това е служба, при която държавата, при която народа е преди всичко. И не е просто клише. И не е клише. Съжалявам, ако има колеги, които се чувстват по този начин, но аз не мисля, че в Българската армия съществуват такива хора. Какъв е споменът, който оставя Преслав за вас като родители? Спомена, който ни остави, ето и че той остана само на 27 години, беше когато почина. Наистина той беше много добро дете. После и с колегите му много го уважавах всичко. Аз също работех в това командване, където беше и той. И също от тяхна страна имах много голямо уважение. Спомена, какво да кажа, трудно е, наистина, тъжно е. Все пак идват празници, идват такова, всеки се събира, той винаги